8-ми ден от карантината за коронавирус. Всички вече сме напълно изперкали и в този изключително странен снежен ден решаваме да заснемем как се прави рецепта, която е семейна от моята майка и е пожелание на моята прекрасна приятелка Илияна. За целта са ни нужни следните продукти. Те са изключително малко и мисля, че всеки ги има в своята кухня. Вземем една купа и чупиме яйцата. Няма никакво значение как ще ги щупим. Къде ще ги щупим. Важното е да няма чурупки. Добавяме 2 супени лъжици захар. Добавяме и едно пакетче ванилена захар. След което трябва да разбиваме тази смес с миксер. Трябва да разбиеме като за пандишпан. Т.е. докато яйцата побелеят. Степента на разбиване горе-долу трябва да е тази. Яйцата трябва да са утроили или учетворили своя обем и да са по-светли, отколкото са били в началото. След това добавяме 2 супени лъжици брашно, в които слагаме буквално щипка бакпулвер. Добавяме брашното в сместа и разбиваме съвсем леко, колкото да се смесят. Това е основата за нашия сладкиш. Вземаме една тева, която е горе-долу с размери 20 на 35 см и малко парче, възможно средно размекнато масло, с което я намазваме много хубаво. Изсипваме сместа в тавата. Както вече ви казах, това е малко количество и не е много лесно да се разпредели по цялото дъно, но с шпатула и потупване трябва да успеем. Междувременно фурната се загрява на 200 градуса, 220 или 200 градуса, според зависи от самата фурна. Трябва да е предварително добре загрята фурната, за да можем да изпечем блата. Блата се пече общо 3 минути. Поставяме тавата във фурната. Следващия етап от нашата работа е да приготвиме киселото мляко. За целта ни трябват приблизително 1,5 кг кисело мляко и сметана. Количеството между киселото мляко и сметаната зависи изцяло от вашето желание колко искате да е мазна сместа, т.е. колко да е по-плътна. Лично аз в случая ще сложа 2 цели бурканчета кисело мляко, 250 грама заквасена сметана. Към това количество добавяме една ето такава чаша захар. Количеството на захар в десерта е изцяло по ваше желание. С тази смес и кората, която вече сме приготвили, едното да изтине, а другото да се овкуси от киселото мляко. Захар може да добавите на око допълнително. Междувременно трябва да приготвим желатина. Аз използвам желатина Доктор Йоткер, 3 пакетчета. Когато сметаната ви е, както при мен, 250 грама, 3 пакетчета са окей. Ако използвате обаче повече сметана или само сметана, тогава 2 пакетчета са напълно достатъчни за желирането. Към това количество трябва да се добавят 18 лъжици вода или просто една чаша студена вода. Разбъркваме с малко лъжичка, така че да стане еднородна смес. И това го оставяме за около 15-20 минути, докато желатина набъбне. Когато желатинът набъбне, лъжичката почти няма да може да влиза в тази чаша. И ще го поставим на водна баня, за да може да се разтопи допълнително. Следващия етап от приготвяне на нашия сладкиш е да подготвим плодовете, които ще бъдат върху кората.
За целта трябва да отворим един буркан с кейси. И тук вече има два варианта. Аз обичам да ги режа на малки парчета, да ги беля и да ги режа, а вие може да ги сложите и цели. Това не се отразява особено на качеството на вкуса на сладкиша. Количеството кайси трябва да покрие цялата тава. Тоест може да ви стигне един компот, може да ви са нужни два компота. Изцяло зависи от това колко плодове има в един компот. Трябва ни една чаша орехи, ядки от орехи, които с блендер толкова едри, колкото на нас ни харесва. Няма някакви правила. И сега минаваме на следващия етап, който е свързан с напояването на кората и подреждането на плодовете. Желателно е кората да е поизстинала, да не е гореща. С лъжицата просто слагаме част от сока от компота. След което нареждаме плодовете, тъй като ние не бях сметнала колко малко кайси има в този компот, се наложи да отворя един друг компот и той се оказа от круши. След което отгоре поръсваме с орехи. В общини една чаша орехи е напълно достатъчна, за да поръсте тази кора. Това е половината сладкиш. Сега трябва да приготвиме втората част от него или парфето. За целта вече имаме купа с кисело мляко и сметана. Имаме желатин, който след като е преседял 10 минути, 10, 12, 15 минути, изглежда ето по този начин. Аз използвам чаша, защото така е по-лесно. Слагам малка тенджерка на котлона и слагам чашата с нея в водата. Когато водата започне да завира, желатина на водна баня ще се разтвори и ще се превърне в течност. Това е и целта на нашето мероприятие. Междувременно, ако искате, можете да сложите тази тава в хладилника, за да се охлади още по-добре и когато излеем желатинаната смес, тя да слегне по-бързо. Трябва да се разбърква междувременно и да не се оставя водата да заври много силно, за да не влезе вода в желатина. След като разтворим желатина, му трябва известно време, за да леко да се охлади, може би 3, 4, 5 минутки, може да го преместите в някакъв съд или пък просто да го изчакате. И след като е готов, се добавя към сместа от мляко и сметана и се разбърква хубаво с бъркалка, така че да бъде навсякъде. Междувременно захарта ни се е разтопила. И така, готови сме да залеем нашия сладкиш с сместа от мляко, сметана и желатин. Това е цялата рецепта. Оставаме за около час в хладилника и след това държиме на студено. Когато мине този един час, ще ви покажем как изглежда готовия сладкиш. Аз успях да нарежа 15 еднакви парчета, което прави около 150 калории на едно парче. Благодаря на всички, че гледахте това видео. Пожелавам успехи на Иляна при готвенето на парфе. Довиждане, подписвайте се, палци горе, ако ви е харесало.